Благодаря Ви, уважаеми господин председател. Уважаеми господин министър, уважаеми народни представители! Повод да се обърна към Вас днес е общественото безпокойство от икономическата безпътица, в която правителството тласка страната. Тези дни Европейската банка за възстановяване и развитие снижи прогнозите си за икономическия растеж на страната ни през 2015 година до изключително обезпокоителните 0,8%. При очаквани 2% към септември 2014 година. През 2013 година ръстът на икономиката е бил 1,1%, а през 2014 лошата, нестабилната, както искате я наричайте година, за която все още нямаме окончателни данни, ръстът е 1,5%. Но растежът през 2014 година, според статистиката, се дължи само на силната й първа половина. Така ръстът на икономиката за 2015 година се очертава да е най-слабият от последните 3 години, въпреки че за първите 3 тримесечия на 2014 имаше последователен растеж от 1,6%. Ръстът през първата половина на 2014 беше отчетен и от Международния валутен фонд, и от Европейската комисия, и от Европейската банка за възстановяване и развитие, и БСП не е участвала в писането на техните доклади. Но днес същите международни институции вече очертават една ясна тенденция за влошаване на перспективите за икономическо развитие на страната. Това е изцяло обективна оценка на специалистите за това, което се случва през последните 5-6 месеца с нашата икономика. Именно за това тези данни са толкова тревожни. Но още по-тревожни за нас са данните с оглед на други важни макроикономически показатели, които също разкриват безсилието на правителството да даде посока на развитие. Показват безпътицата на едно управление, което управлява заради упражняването на власт, а не за реализиране на политики в обществен интерес. Докато прогнозите за България постоянно се влошават, съседна фалирала Гърция, на която премиера се подиграваше преди няколко години, предвижда 3 пъти по-голям ръст на икономиката. Кое наложи нарастването на държавния дълг от 18,3% през май 2014 до почти 23% от август? Причината за това не може да бъде само КТБ. Плащанията на гарантираните депозити започнаха доста след месец август. Каква е обосновката за нарастването на размера на държавния дълг към края на 2015 година до 24 милиарда и половина, като съотношението държавен дълг към брутен вътрешен продукт се очаква да достигне 29, близо 30%, 29,7%? Не може само КТБ да бъде оправдание за това. И ако се усвояват тези огромни заеми, които ще задължат децата ни с по 1 милиард лева лихви годишно, то тогава защо трябва да замразяваме социалните плащания днес? Не създава ли това огромни групи от ощетени хора днес, утре и занапред? Не обрича ли това решение на правителството страната ни на спирала на задълбочаване на бедността, която очевидно е пропусната от зоркия поглед на правителството? И защо са необходими тези огромни по размер заеми, след като правителството планира бюджетния дефицит да е под 3%, а служителите в държавната администрация да бъдат съкратени с 10%? Кой има нужда от тези самоцелни макроикономически упражнения, които се провеждат години наред на гърба на народа и за негова сметка? Потупването по рамото от страни членки от Европейския съюз и общите снимки с техните ръководители не могат да оправдаят несправедливостите, които пораждат тази финансова политика. Самите държави, за чието одобрение се бори правителството, жертвайки интереса на българите, поддържат съвсем различни макроикономически показатели, които правят живота на техните граждани несравнимо по-добър от този на българските граждани. Вчера стана ясно, че Европейската централна банка осигурява нови 1,5 трилиона евро за икономиката на еврозоната, с която да задвижи икономиката на еврозоната.
а у нас беше преустановена публичната инвестиционна програма, която е, замислете се, част от този ръст на икономиката, отчетен за 2014 година. Здравословната за всяка нормална функционираща икономика инфлация от 1,8% в първата половина на 2014 днес се превръща в дефлационен процес – минус 1,5% в края на 2014, които намаляват и шансовете за възстановяване и развитие. И това, забележете, в най-бедната страна, членка на Европейския съюз, която очевидно с такава политика не може да реализира нормално, да не говорим за догонващо развитие, което е необходимо на България. Правителството продължава да толерира чуждите вериги за сметка на българските дребни и средни производители и не прави нищо за разкриване на нови пазари след разкриването на руските за нас. Всъщност това е само една от проявите на една небалансирана външна икономическа политика на това управление. Но за съжаление не е единствената проява с негативен ефект за развитието на икономиката у нас. В резултат на тази лоша външна политика наблюдаваме пълно игнориране от страна на правителството на формати, от които съседни на нас държави, в това число членки на Европейския съюз, се възползват пълноценно и в интерес на гражданите си. Какво се случва с чуждите инвестиции в България? Растат ли, намаляват ли? Какво наложи оттеглянето на стратегически инвеститори от структуроопределящи отрасли? Всъщност вие, уважаеми господа от управляващото мнозинство, ще бъдете запомнени с прекратяване на 3 големи енергийни проекта у нас, и то не без определена гордост, заявявана от правителствени представители. Какво прави правителството за селското стопанство или за туристическия сезон? Каква част от европейските фондове са достъпни за усвояване, ама наистина, не само според медийните изявления, на добре аранжирания пиар на правителството? На фона на всички тези тревожни факти, които между другото са изцяло отговорността на правителството, ние наблюдаваме безсилие на едно нехомогенно, неолиберално и дясно правителство да осмисли своето съществуване, да остане на власт. Импулсите на развитие в икономиката бяха заменени с мрачните перспективи. Икономиката не се развива с премахването или с замразяването на социалните придобивки, така както го стори Дянков при предишния кабинет с премиер Борисов. Икономиката се развива със създаване на стимули, ясни правила и активна правителствена политика. Не може да се стремим гордо към 2,5% бюджетен дефицит, за да можем да се кичим като макроикономически отличници в Европа, а в същото време да замразим 14 социални плащания, да засегнем доходите на най-уязвимите няколко стотин хиляди работещи бедни и да имаме претенция за развитие на човешкия капитал, и заради който чуждите инвеститори биха погледнали към България. Не бива с лека ръка да спираме влакови линии и да рискуваме бъдещето на железниците като държавни, а в същото време да правим широкомащабни пиар кампании за освежаване фасадите на блокове в някои големи градове за милиарди. Няма да влизам в тая тема, за да очертавам разликата между промяна на фасади и саниране. Тези, които се занимават с строителство по-подробно, знаят каква е тях, но това не попада в анализите, които правителствените пиари щедро така изливат през медиите. Уважаеми госпожи и господа, това не е справедливо и това е икономически несъстоятелно, безперспективно и недалновидно. Това правителство няма посока. То не може да даде нужната на България икономическа и социална политика. А министър-председателят очевидно се страхува да поеме отговорността за действията на своя кабинет и се крие зад гърба на един или друг министър. И този извод не може да се оправдае с това, че 100-дневният срок на толерантност все още не е изтекал. Защото ние вече сме гледали този филм. Само че по онова време безпътното правителство наследи огромен бюджетен излишък, който похарчи недалновидно и изкара хората на улиците. А днес това се случва с цената на заеми, които ще плащат децата ни. Макар и само по себе си то да не я гарантира, икономическото развитие е важно за България, защото без него не е възможно да се реализира и социалната държава,
за която ние от БСП лява България ще бъдем упорити и настойчиви в мандата на 43-то Народно събрание. Затова ние настояваме необходимостта от икономическо развитие да бъде първостепенен приоритет на страната и правителството, с реални мерки, а не с пиар и пропаганда. Защото само икономически силната държава може да реализира социална държава в България и ние няма да позволим по никакъв начин, а и българските граждани на вас няма да ви позволят тази перспектива да бъде пожертвана в името на самоцелното управление на днешното правителство и мнозинство. Благодаря ви за вниманието.